Малко преди 7:10 сутрешния блок на BTV продължава в петък, 17 март. Призовавам ви отново, освен да ни гледате в телевизионния ефир, да ни слушате и в радиоефира. Просто трябва да смените устройствата, ако тръгвате на път или към работа. В София сме на честота 101,1 МГц. Показвам сега и картата на България с покритието и местата, където можете да ни слушате. Поздрави, примерно, на Горна Оряховица, където сме на частота 88,9 в партньорство с Радио Резонанс. Добро утро на Горна Оряховица. Малко по-рано говорихме за горнооряховския суджук, който вече е с географско покритие и с обозначение, което го предпазва като специална храна. Сега обаче към далеч по-различни теми, свързани с криминални инциденти и посегателства. Полицията в Добрич задържа петима малолетни за нападение над автобуси на градския транспорт. Нещо, което, признавам си, ми напомня като едни пловдивски сюжети, където знаете, на няколко пъти деца стреляха с въздушни пушки към автобуси. Какви са щетите обаче в Добрич? Има ли пострадали? Ще разберем сега от Петромира Кирчева. Петромира, здравей! Здравейте! Наистина за първи път се случва подобни инциденти тук в Добрич. Бяхме свикнали да чуваме за нападения над автобуси от градския транспорт от Пловдив, но вече и тук са факт в Добрич. Първи инцидент се случва на 9 март и така три автобуса, които се движат по една и съща линия, в различни дни, но винаги по тъмно. Сега ще помоля колегата Ивайло Донев да ви покаже. Това е последния автобус. Инцидентът е от 13 този месец, когато отново автобусът е нападнат. Поне към този момент знаем, че извършителите са 5 малолетни момчета на възраст между 9 и 13 години. А как се стига до развръзката и до тяхното установяване? Всъщност те чупят камера, която е камера за видеонаблюдение в този район, и след като са установени от полицията, става ясно, че те са и тези, които хвърлят камъни, поне на този етап, за това знаем. Сега до мен е шофьора Румен Георгиев, който е карал този последния автобус и ще ни разкаже какво, как се случи, имаше ли пътници. Значи, движихме се по линия 111 Балик посока депо. Пътници за щастие нямаше в автобуса поради късния час. Какво е време? Случи се около 20 часа и 10 минути вечерта. При приближаване към спирката стоматология пресечка с улица Отец Паисий, чух удар, погледнах настрани и видях стъклото, страничето на автобуса пръснато. Спрях след кръстовището, обадих се на 112 и дойдоха полицаите. И всичко беше, нали, както трябва. Подадахме си сигнал. А кой имаше обаче пътници? Виждаме, че това стъкло е просто много близо до седалките. Какво щеше да се случи? Еми, какво може да се случи? Знаете, при изчупване на стъкло се може да се случи нараняване на пътниците. За щастие се удари камъка тук високо горе. Не можа да пръсне стъклото на парчета, просто се напука. Но, пак ви казвам, поради късния час нямаше пътници, които... А ви успяхте ли да видите кой всъщност ги хвърля? Не, не, няма как да се види. Просто самите спирки са тъмни, пък и не се видя никой. Просто чуваш удари. Не знаеш какво става. Стоян Манев, който е началник на гаража тук на автобусен транспорт, ще ни разкаже. Казахте ми в предварителния разговор, че всъщност в един от случаите е имало и ученици. Разкажете ни повече. В случая на 9 март, около 19:30, автобуса движи се по линия 306, старт посока Балик. На същото място, на кръстовището на Отец Паисий, по булевард Добруджа, е бил пълен с ученици и са хвърляли някакъв предмет. Учениците отиват при водача, съобщават му, че стъклото е счупено, и той съответно обажда се на дежурния механик. Притеснявате ли се изобщо за сигурността, както на пътниците, така и на вашите водачи? Да, напълно се притеснява, защото удара с някакъв предмет, счупен на стъкло, може да доведе до големи наранявания на лицата, които са вътре в автобуса, трайни увреждания, стрес, оплаха.
Пет поредни вечери всъщност се случва, като в три от тях има и материални щети, а в другите два какво, пак отново с камък или нещо друго? Да, сами предполагаме, че е с камък, само че там няма материални щети, има само плаха на пътниците. Значи един колега, който съобщи, че от силния удар вътре са оплашили пътниците и от те има оплаха. Той е спрял, слязал е, обаче нищо не е видял. И сега тук е заместник кмета на община Добрич, Русица Йорданова, Дружеството автобусен транспорт и общинско. Кажете, как могат да бъдат преустановени изобщо, докъде води подобно нещо, защото освен оплаха, грижа за здравето на пътниците и материални са щетите, доколкото разбираме? Да, така е. От 1 юни 2022 година дружеството е единствения оператор, който оперира като превозвач. Това е градски транспорт, общинско дружество, 100%. Наистина има щети. Ние реагираме много бързо, много сме притеснени, защото имаме ограничен обем от резервни автобуси и това изисква технологично време да се възстанови. Към момента щетата за трети автобуса е 5000 лева, защото става въпрос за двойни стъклопакети, които са много скъпи, отнема и време. Много сме притеснени, ако продължат тези набези, че може в един момент да се наруши графика на обществения транспорт, защото няма да можем да въвлечем в движение всички автобуси, които имаме. Обаче и още един риск. Само след няколко дни, от 1 април, по улицата на Добрич ще тръгнат изцяло нови автобуси. Да, така е. Ще тръгнат изцяло нови 20 автобуси и сме много притеснени. Аз благодаря много на органите на полицията, че реагираха много бързо и наистина заловиха тези малолетни лица. Вярвам и се надявам, че институциите, които работят с малолетни, ще говорят с тях и ще установят истинската причина. Дали това е някаква детска хрумка или това е някакъв подтик от по-възрастни хора и какъв е мотива да се извърши всичко това. Защото ако продължи по този начин, ние ще останем в един момент в едно много трудно състояние, как ще извършваме транспорта без нарушение на маршрутната схема. И все пак грижата за пътниците е основна, както за пътниците, така и за шофьорите. Има ли някакъв механизъм как могат да бъдат преустановени подобни инциденти, тъй като няма гаранция, че някой друг утре няма да реши отново да замеря и аз с камък, и аз с пушка да стреля? Надяваме се да няма такива инциденти, защото ние не бихме могли. Това е най-голямото притеснение и всъщност най-големия шанс, че наистина е нямало хора и нямало потърпевши, защото при такива щети неминуемо е да има вреди върху самите граждани. Ами това е, чухте, наистина тук за първи път се случва. Проблем е, че това са няколко вечери поредни, в които има нападения. Дано наистина извършителите да са само тази група малка, която вече е задържана и да няма и последващи посегателства, за да не показваме поредните автобуси, които са станали жертва на вандали. Дано, Петромира, ако някой го смята за геройство това нещо, в Пловдив или Добрич или там, където сме регистрирали инциденти, трябва да знае, че това не е геройство. Напротив, общините, които така или иначе са с оскъдни бюджети, трябва да дават хиляди сега, за да оправят вашите пакости. Тези пари могат да бъдат давани за спорт, примерно, за места, където вие да спортувате, така че бъдете разумни, може да навредите и на хората. Говорим за посегателство и то поредно срещу Българския културно-информационен център, този път в Скопия, знаете, след Охрид и след Битоля. Като ответна реакция, Българското министерство на външните работи извика македонската посланничка, за да поиска обяснение. А ние включваме сега от Скопия Антония Велева, която е директор на Българския културно-информационен център в Скопия. Здравейте! Разкажете ми какво се случи, това, което вие разбрахте и установихте, когато пристигнахте в клуба. Добро утро! Преди по-малко от 24 часа, когато отидохме на работа, констатирахме, че е нарушена стената на нашата конферентна зала, която е странична стена. Оказа се, че има извършено криминално деяние, влязал е някой или няколко човека, нямаме никаква представа все още. Констатирано към момента е, че липсва мониторът от моята компютърна конфигурация, с която аз работя в моят кабинет и още някои древни неща, като ключове от едната врата,
катинари от вратата, която е залепена за тази гипсокартонна стена, която е напълно разрешена. Така че за една голяма дупка. Там оттам вероятно са минали хората. Така че е много неприятно. С какво е пробита тази дупка в стената? Ние видяхме снимки във вчерашния ден. Имате ли представа? Предполагаме с някакви инструменти. Да, което обаче да, тук... Така трудно биха могли да разбият гипсокартонена стена. Още повече има и сечени катинари и така нататък. Тук пак влизаме в тази хипотеза, за която и вие споменахте, че повече от един човек по всяка вероятност е бил, защото един човек едва ли ще се справи сам. Вижте, аз съм на мнение, че е добре да избягваме всякакви спекулации и всякакви лични размисля, да дадем време все пак на полицията да си свърши, на криминалистите да си свършат. Напълно съм съгласен. Чистите факти обаче са, че поредното посегателство срещу Български културно-информационен клуб е целенасочено към вашата стая, към вашия монитор. Това не е ли странно и озадачаващо? Искам само да направя едно уточнение, което е много важно. За първи път се случва подобно криминално деяние или агресивно поведение да бъде отправено към държавна институция, каквато е нашата. Културно-информационният център на България в Скопие, в Република Северна Македония, е един от 11-те културни институти, с които разполага нашата държава и Министерство на културата ги управлява. Така че трябва да направим това разделение и наистина е много обезпокоителен факта, че в момента ние разговаряме за нарушаване на държавно имущество, за накърняване на държавния имидж. Имало е оглед на полицията. Какво ви казаха полицаите във вчерашния ден? Няма абсолютно нищо към момента, като становище, като анализ на това, което се е случило. Тече разследването и се надявам максимално бързо и вярвам в това, тъй като имахме наистина добро сътрудничество и от тяхна, и от наша страна. Ние предоставихме записите на охранителните камери, с които разполагаме. Предполагаме, че ще ги разгледат и в най-бърз срок да бъдат констатирани извършителите, да бъдат констатирани техните мотиви и разбира се, да бъдат наказани с цялата строгост на закона. Така, тук е важно само да подчертаем. Казахте, има записи от видеокамери. Те са от самия културно-информационен център на България. Да. Ваши са видеокадрите. Да. Вие не сте ги преглеждали и не можете да ни кажете дали на тях се виждат лице или лица? С оглед на разследването не мога да споделя подобна информация. Кажете ми обаче, центърът е разкрит официално през 2006 година като спогодба и подписан документ между двете държави. Той беше обаче обновен преди съвсем наскоро, през ноември месец миналата година. От тогава до сега имало ли някакви други инциденти и посегателства срещу вашия клуб? Действително, ние в момента се намираме в самото сърце на Скопие и на града. На място, което преминават много хора, на самото откриване присъстваха двамата министри на културата, присъстваше и посланника на делегацията на Европейския съюз, който е акредитиран тук. Много тържествено премина, имаме изключително богата културна програма. Идеята и целта на нашата културна институция е да създава мостове, които да сближават двете общества на нашите две държави. И позволете ми само за няколко секунди да ви кажа, че само през изминалите няма две седмици, ние имахме четири големи събития. Имахме откриване на голяма изложба, която представя част от колекцията на картини от Министерство на външните работи на България. Голям концерт в рамките на националния ни прием, който даваме тук. Гала концерт на примата ни Александрина Пендачанска. И миналата събота имахме голям концерт с пълна зала на Софийска филхармония, дирижирана от маестро Найден Тодоров, който в момента е и актуален министър на културата. Така че това е потвърждение, че ние имаме много добро сътрудничество и партньорство с нашите колеги тук на територията на страната. Ние до момента не сме получавали каквито и да било заплахи. Вие работите добре. До момента сякаш всичко е било безпроблемно и безоблачно, само че всичко това идва в контекста и на другите посегателства срещу българските клубове. Да, вие направихте това разграничение и то е важно, но опожарени врати в Битоля, стрелба срещу българския клуб в Охрид, пребит секретар на един от нашите клубове. Вие намирате ли връзка между всичко това и случилото се с вашия клуб? Не ми се иска да търся такава връзка. Как защото разбирате каква е разликата.
Аз разбирам разликата, но следим и официалните реакции дори на Северна Македония. Вчера премиера на Северна Македония Димитър Ковачевски, сега ще помоля и колегите да покажат, цитирано от Българска телеграфна агенция, е говорил пред местни медии. Той каза, събитието няма политически контекст. Много бързо и сякаш официалните власти изключват каквато и да е версия, свързана с посегателство или антибългарска кампания. Не бързаме ли в оценките си в тази посока? Именно заради това ми се иска да изчакаме следствието и разследващите органи да си свършат работата, за да констатират точно какво се е случило, и затова казах и мотивите на извършителите. От една страна, наистина не би било добре и в полза на никой да се политизира, от друга страна обаче, да се омалуважава случващото се, също е недопустимо. Така, и последният ми въпрос, пак не директно свързан с случката във вашия клуб, но касаеща ситуацията с българските културно-информационни клубове в Северна Македония. Вчера комисията за имената на сдруженията в Северна Македония заличи вече българския културен клуб в Битоля. Да носи името на последния лидер на ВМРО, Иван Михайлов. Как ще коментирате това? Това е въпрос от компетенциите на Министерство на външните работи, но това, което аз знам и с това, което аз съм запозната, е учредителите и ръководителите на клуба са заявили, че ще потърсят своите права в Страсбург, но трябва да кажем, че все пак има други клубове, които продължават да работят. Добре, благодаря ви. Надяваме се действително на едно обективно разследване. Антония Велева, която е директор на Български културно-информационен клуб в Скопие, сред поредното посегателство върху него. Видяхте счупени катинари, дупка в стената. Какво точно са търсили нападателите и каква е била целта, те първо ще изясняваме. Вие пък може да се включите в предаването ни чрез QR кода на екрана. Знаете, това е системата ни Холър. Чрез нея днес може да оцените одобрявате ли предложението на правителство за данъчни промени за бизнес. Тази тема пък ние продължаваме по-късно. Ето и всички останали до края на предаването. Ще скочат ли цените, ако се вдигнат данъците за заведенията и тол таксите за превозвачите? Парламент 49. Време за избор. Гостува Петър Москов от партия КОТ. Как беше свален американският дрон в Черно море? Гост генерал Константин Попов. Специално Георги Господинов тази сутрин след номинацията за престижната награда Букър. Защо улица в Радомир отново беше пропусната за асфалтиране, въпреки обещанията за ремонт? Кога ще се завърне топлото пролетно време? Отговорите от професор Георги Рачев. Кой е лекарят, помогнал на баскетболиста Персиан Еленков да оживее при тежка катастрофа? Много и разнообразни теми до края на предаването, а сега прогнозата за времето с Натали Трифонова. Добро утро! Валежите спряха и през деня облачността постепенно ще намалява. Тази сутрин температурите в страната са от 0 до 5 градуса. В София в този час е около 1 градус. Ще продължи да духа умерен североизточен вятър днес. В Източна България ще бъде и временно силен, но въпреки това дневните стойности ще бъдат малко по-високи от вчерашните. Между 7 и 12 градуса очакваме следобед. В София около 7 градуса максимална температура. Планините до обяд ще бъде предимно облачно, на отделни места ще превалява сняг, след обед обаче облачността и в планините ще намалее. Вятърът ще бъде доумерен от северо-исток, температурата на 1200 метра височина, около и малко над нулата, на 2000 метра около минус 5 градуса. През почивните дни в Западна България ще бъде предимно слънчево, в Източна ще се задържи предимно облачно и на отделни места е възможно да има слаби превалявания от дъжд. Сутрешните температури ще бъдат предимно от 0 до 5 градуса, дневните малко ще се повишат и ще бъдат между 10 и 15 градуса. През новата седмица затоплянето ще продължи, но какви температури да очакваме, ще ни каже професор Георги Рачев след минути. Останете с тази сутрин.
криволичеща беше траекторията на температурите през тази седмица, на къде тръгват те в днешния петък и през почивните дни, ще разберем сега от професор Георги Рачев. Професоре? Добро утро. Вчера в София си беше пълноправна зима. Студено, хората си бяха завили от всякъде. Температурата през целия ден едвам достигна, и то в центъра на града, където е топлинния остров, достигна 3 градуса. Днеска започва рязко подобрение на времето. Няма да стане изведнъж 20 градуса, както обещахме във вторник, защото този циклон и свързаните с него фронтове вече е над азиатската част на Турция. Там ще вали, и то много. България остава обаче в периферията, ето, на този антициклон. И от север, ето е България, от север и днес и утре ще се спуска малко по-хладен въздух, докато Европа се радва на топло време, Западна Европа, при нас е студа, но нещата много скоро ще се... Климатика е пусната. Да, ще се променят и след малко ще видим на Европа как ще стане топло, особено от понеделник нататъка. До края на месеца високи температури, като в някои дни ще достигнем средната денонощна температура да е 14-15 градуса, което прилича на ранно лято. Следващата графика. Европа. Ето днес Европа, Западна Европа, където е много топло, и Източна Европа, другата част, където е доста хладно, а ние сме в сърцето на този студ. И вече отиваме в понеделник, където нещата придобиват съвсем друг оттенък. Нещата тръгват от запад на изток, западен пренос. Вече няма да го има този меридионален пренос и ще става все по-топло и по-топло. В Африка слънчо вече нагрява. Неделя деня и нощта ще бъдат еднакви. Слънцето е доста високо над хоризонта, то ще си играе своята роля. Сега, Натали, загадна за април месец, че може би ще бъде малко по-хладно. Предстои да видим, защото дългосрочните прогнози не винаги се реализират в пълната им красота. Пък имаме още 2 седмици от март, да не бързаме за април. До края на месеца, за сега, визията е за топло, хубаво, слънчево, за съжаление и сухо време. Продължаваме сега с картини от България вече и София. Нарочно съм ги подбрал. Това са немските колеги. За София какво е практически до края на месеца? Последващата събота и неделя. И ето е тази събота и неделя. Катерим нагоре. Катерим нагоре. Сега във вторник и в сряда, защо понякога всички синоптици седим и мренкаме, ма така, ма он. Ето го едното решение. Малко по-хладно време в София, докато швейцарските колеги дават 19 градуса. Немските ми колеги дават 13 градуса. Къде е истината? Какво мисли Австрия по това? Какво мисли Австрия? Истината ще бъде някъде по средата. В неделя тези 20 градуса, които обещавах във вторник, няма да станат. Така и казахме и във вторник, че много малко вероятно. Този математически модел малко завишава с 1, 2, 3 градуса, завишава максималните температури в България, докато пък германските колеги са малко по-песимистични, но следващата събота и неделя очакваме много високи температури. Пак малко се съмнявам, че ще стигнем точно такива високи стойности. Но така или иначе, няма валежи. Това е което, за съжаление, е най-неприятното. Има нужда от дъжд. Виждаме, че почти всеки ден ще качваме с по 3-4 градуса. Да. От 8 градуса за 3-4 дни ставаме почти 20. Това е тенденцията. Да видим. Да се надяваме. Да. Така, продължаваме с Пловдив. Там мисля, че 20-те са гарантирани. Да, пак говорихме от понеделник нататъка. Да махнем 1-2 градуса. Не е чак толкова страшно. Топло време и най-вече важното е, че минималните температури, поне за сега, няма да паднат под 0 градуса, поне до края на месеца. Това е изключително важно, особено за трайните насъждения и за активната вегетация. Много слънце. Виждаме, ще има дни с повече от 10 часа. Абсолютно, да. И отново липсват валежи.
Така, поглеждаме. От Пловдив към връх Тодорка. Качваме се на високо. Съвсем нарочно. Най-високата част. Значи, това е горната граница на Тодорка, където започват пистите. Хубаво време за скьорите до към неделя. След това започва да става дори там топло и ще започне да се топи. Поне, особено в по-ниската част, ще започне едно топене. Още повече, че дългосрочната прогноза е за топло време. Ами надяха се на дълъг сезон. Хората, по-миналата година до Великден се караха ски. Сега предполагам, че няма да имаме това щастие. Следим и температурите по високите места. Сега слизаме пак в ниското и Стара Загора, където Стара Загора, отново говорим за по-топло време, особено от понеделник. Дали ще стана точно 20 градуса? Отново обръща внимание на тези чертички. Валежи в милиметри. Няма. Да, ние иначе видяхме. Там и застудяването не се усети чак така. През последните дни 9-10 градуса. Да, да, време, да, също. Да. София сме си казали, високите котлини полета, те са и България по отношение на метеорологичното време, не то. Май скоро ще изпращаме зимния сезон. По-скоро почваме да мислим за летния. Ние рано сутринта го доказахме. Затова поглеждаме и към морето. Към морето ще бъде и до неделя ще бъде хладно, тъй като морето е студено и когато вятърът е от север-северо-исток. С този хладен въздух идва над сушата. Ще бъде по-хладно, много така облачно. Дори може малко нещо да попрепръска и така нататък. Но иначе и там валежите са с много малка вероятност, особено от неделя нататък. Сега, Русе на хоризонта. Русе в Северна България. Отново говорим за този пренос от север, който говорихме от антициклона, след което, когато нещата се обърнат, евентуално се обърнат от югозапад и в последствие се смени синоптичната обстановка за много по-топло и по-слънчево време. По-топло на фона на март месец. Още един областен, красив български град, Плевен. Винаги Плевен е за пример, отново същото положение до неделя включително и от понеделник едно затопляне с една идея, че все пак сме март и нещата могат да се обърнат много добре, но за сега до края на месеца топло и хубаво време. Виждат зрителите вероятно за валежи 0,5%, което практически е нищо. И да видим сега в едно ъгълче на България всички тези процеси как се отразяват. Хубавия град Видин. Повтаря се положението. В понеделник с повече облаци, понеделник и вторник с по-малко слънце. Западен пренос определено от понеделник, което води и до малко по-високи температури. И сега един глобален въпрос, на който ще обърнем внимание. Замърсителите големите с въглеродни емисии, май там се случват едни динамични процеси, които си струва да споменем сега. Китай и Щатите. Китай и Щатите винаги сравнението е много голямо. Китай, който в момента е световен лидер по възобновими енергийни източници и по мощност, и по ново въведени, и е световен лидер по въвеждането на нови тецове, топлоелектрически централи на въглища. От 8 милиарда тона въглища, които се добиват годишно, Китай консумира повече от 60%. А той е в така наречения БРИКС. Бразилия, Индия, Китай, Русия и Южна Африка. Тези пет страни формират практически повече от 55% от замърсяването в света. Ако те нещо направят, нещата ще го усетим и ние. Ще го усетим абсолютно и ние. Китай възнамерява да постигне емитирането на въглероден диоксид от както е тръгнало развитието и да застигне Съединените щати, макар че Китай в момента е абсолютен лидер по отношение на замърсяването, но на глава от населението те са два пъти, почти два пъти по-малко, отколкото Съединените щати, което е невероятен кос, когато тръгнем да преговаряме за каквото много ли, една страна, да, с голямо другият население. Колос, на който се крепи китайската икономическа мисъл и този
специфичен източен момент в преговорите, че Китай каза, защо да спираме ние сега? Вие години наред използвахте безплатното така благо въздуха. Ние сега да спираме, а вие сте имитирали не знам си колко от началото на индустриалната епоха. 300 година Китай ще настигне по общи емисии Съединените щати и 37 година се смята, че ще остане абсолютен лидер. Много трудно нещата ще върват напред. Страшно трудно, защото икономиката е срещу климата. Вие го казахте сам. Двете направления. Едното индустриалното производство. Китай като, може би, най-големия производител в света на всичко. Произвежда се всичко. Фабриката там, на света. И го видяхме по време на COVID-пандемията. И Китай като държавата, която замърсява много въздуха и всички сме зависими от нея. Ще видим. Следим тази тема последователно, тъй като вече заявяваме за пореден път, че ние сме екологични. И предаването ни е едно от трите в BTV, които са отличени с специален сертификат на Албърт. Ще говорим последователно за тези теми, както работим и над вашите сигнали. С един такъв продължаваме след секунди. Вие ни изпращате сигнали, а ние работим над тях. Насочваме вниманието си именно към сигнал от АС Репортера. Малко по-рано в предаването ви го показахме, но отново каква е информацията? Протест на хората заради асфалт или по-точно с искане за такъв. Наши зрители от Радомир ни сигнализираха, че улица Еделвайз в квартал Върба прилича повече на горски път. Снимките сами говорят за това, доста са красноречиви. Виждате как изглежда мястото. Емил Митев сега прави проверка на мястото и се среща с хората, които са недоволни от ситуацията. Емо, здравей! Здравей, Злати, добро утро на нашите зрители. Наистина единственото, по което се отличава, че не съм в гората, може би са къщите, които виждате покрай мен. Иначе пътят наистина се изглежда като горски. Това, което показваме в момента, е по-добрата част от улица Еделвайс, ако така може да го кажем. Там, където е лентата, при няколко месеца е започнало изграждане на канализация и хората тогава са обнадеждили, че може би все пак ще бъде положен асфалт. Оказва се обаче, че пари само за тръби има, а не и за асфалт. Сега ще ви покажа как изглежда и в тази част улицата. Тук хората сами са се организирали и са си положили така нареченият трошляк или чакъл, който всъщност са сложили отгоре, за да могат да минат с колите си. Въпреки това, може би се вижда и в ефир как изглеждат обувките ми от едно преминаване по тази улица. Със сигурност не е приятно. Виждате колко много хора са се събрали. Снимките са ни пратени от Гергана Симеонова. Здравейте и добро утро. Здравейте, добро утро. Тук някога има ли асфалт въобще? Аз съм на 35 години. Тук асфалт никога не е имало. Нека кажат и другите съседи. Те са по-възрастни, никога не е имало. Това просто е срамота, което го газиме. Всяка сутрин за тръгване на работа тръгваш кален до Глезените. Аз сега да кажа, как се премина през улицата? Как се живее въобще? Даже сега пак е добре. Защото със собствени средства е нахвърляно чакъл. Да, трошен асфалт, който да може да не газиме хептен в кал. А от другото, което искам да кажа, аз съм с малко бебе. Как с количката да минавам, господин кмета, искам вас да ви попитам по тая улица. След малко ще го питам, господин кмета, който е при нас. Как става преминаването? Вие казахте с калцуни, галоши. С калцуни до първата плочка асфалт. Там сваляте и тръгвате на работа. И тръгваме, да, на работа. Просто прекрасно, всеки ден така. Обнадеждихте се тук при няколко месеца, защото започна ремонт все пак, обаче се оказа, че няма да има асфалт. Надежда беше това, но уви. По проект се оказа, че няма да има асфалт. Какво се променя? Вие казахте преди малко, че приличате на африканско село. Така ли изглежда? Доколкото съм виждал в Африка такива неща, същото. Това е локално сметище. Ама сега пак малко тук до това момче не можеше да се мине. То всичко бе... Не знам. Просто... А това е развъдник на знаете какви работи. Така изглежда зимата, така изглежда зимата. Лятото какво е? Лятото... Вижте, аз идвам седмицата, ако идва, мога да дойда за един ден. Но... То просто не мога да си разминат тук две коли. Все пак има няколко къщи с доста коли. Абе да не говорим за чистотата и за последствията от този начин на съхранение на боклуци. Преди малко разбрахме всъщност, че по кадастър, доколкото разбрахме от вас, тук е улица и асфалт има асфалт по кадастър. Има. Пише, че асфалт има. Улицата се води асфалтирана. Така изглежда обаче реално. Да, да. Асфалтирана обаче колко асфалтирана. Разбира се, да, кажете. Аз съм собственик на два имота. В момента се ремонтира улицата.
Остава ми се едно отклонение за мръсна вода и чиста. По проекта КБО, как може кадастъра електронен? Всичко, два имота, остава се едно отклонение. Това е друг въпрос, може би. Те хора тук искат асфалт. Сега другото нещо. Искаме и да дойде някаква комисия да провери как се изгражда това нещо. Вие имате съмнение и по изграждането. Добре. Разбира се, защото в каналите се връща земя. Помен Алексиев, кмета е тук. Имате ли някакви въпроси към него? Какво искате? Имаме да. Какви? Ето, аз казвам моя проблем, който е. Два адреса имам, едно отклонение. Добре. Друга хората също имат проблеми с асфалта. Нещо да искате ли да го питате, господин кмета, който е до вас? Да, искам да го попитам, както одеве зададах въпроса, как да преминавам с детето с количката през тая кал. И може би кога ще имат асфалт хората? Да я носа ли с някое така до там, до асфалта и да бърша след това отдолу, защото имаме едно дете на 10 години, точно така правех. Ето тук имаше трева и минавах е така от тук по тревата, за да мога да изкарам до асфалта. Господин Алексев, ще има ли асфалт тази улица някога? Хората явно нямат информация, нали? Това е първото нещо, което искам да им кажа. Не са получили информацията. Това е проект РПИП, т.е. регионален проект, по който са допустими в нашата област, за съжаление, само Радомир и Перник, поради броя на населението. Другите общини даже не са в този проект. Проект те са доволни това, че ще има канализация, но искат и асфалт. Ще има ли? Трябва да ви обясня. Една минута ми дайте. За да се направи асфалт, знаете, че трябва да се направи, първо да се положи тръбата, която е дренажната на мръсната вода, след това да се съпътстващата чиста вода, след това да се слегне, да се отъпче, да се проектира. Всека една улица, която се прави сега, нали, хората не знаят. Министерството на финансите ме проверяват всеки месец за текущи ремонти и на 3 месеца за основен ремонт. Изчаках ви да обясните, ще има ли асфалт в крайна сметка. Това за мен е увъртане, което направихме. Да, не е увъртане. Не може да се сложи сега асфалт директно. Кажете ви. Така, тази улица първо не е включена в проекта за канализация и така нататък. Ние не искаме канализация. Ние си имаме, ние искаме асфалт. Ще има ли асфалт? Да, ето имаме и писмо, в което е нашата улица не е включена в проекта. Ако искате, мога да ви го прочета. Каква канализация да изменяваме? Телевизия. Преди всичко трябва да се направят канал вода, не ме прекъсвайте. Канал вода, това, което е отдолу, за да се асфалтира, нормално той и на практика държавата е разпоредила да има инфраструктура под земята, за да се направи трайна настилка над земята. Добре, окей. В момента, понеже трябва да приключваме, нямаме повече време. Както разбрахте, господин кмета не пожела да поеме ангажимент тук, кога ще има сват. Най-вероятно обаче, може би ще идваме и друг път, защото виждате, на хората не беше отговорено в тази ситуация. Да, Емоно, точно. Хората искат конкретни срокове, искат да разберат кога ще имат асфалт, а не сложни наименования на проектите, които текат там. Много простички са проблемите и предполагам не чак толкова сложно тяхното решение. Директни въпроси ще има следващите минути. Време е сега за политическите разговори в разгара на кампанията на вота на 2 април. Пети избори за парламент. Само за 2 години. Време е за изход от кризата. И за конкретно решение. Каква ще бъде избирателната активност? На кого ще поверим бъдещето си? И каква е общата ни цел като народ? Кой ще бъде победител? Ще разберем заедно. Парламент 49. Време за избор. Следете най-важното на всички BTV платформи. Студиото на тази сутрин е Петър Москов, председател на КОТ и водач на листите в София и Варна. Добро утро. Добро утро. На вас. Господин Москов, задавам въпрос на всички в индивидуалните участия. Разбирате на 3 април, че сте победители във вота. Кои са първите 3 неща, които правите, идвайки на власт? Точно 3. Първото нещо. Кот на власт означава край на левите икономически политики. Това означава край на левите политики по административно определяне на доходи и на цени. Високи доходи се случват с работа и с производство, не с решение на партиен конгрес или на правителство. Ниски цени се случват с работещ реален конкурентен пазар и наличие на достатъчно количество произведена стока, а не с идеите на ляв политик, който е произвеждал общо взето движение на въздуха, но седи и обяснява колко трябва да струва стоката, която вие сте произвел, като излага таван. Край на лявата политика по данъчни облекчения за определени сектори от бизнес. Един бизнес трябва да може да съществува в рамката, в правилата, в които съществуват всички останали бизнеси. В противен случай това не е бизнес, а някаква социална програма за
инвалиди, за хора с трудно развитие, на което ние гарантираме и осигуряваме някаква защитена среда. Нали? Бизнесът не е това. Дори в кризисна ситуация като COVID-пандемия. Вече нямаме кризисна ситуация, нямаме COVID-пандемия. Дясната икономическа политика, защото говорите за кризи, тя няма фаворити, избранници и любимци. Тя създава справедлива среда за икономическата активност на всеки един от нас. Съгласете се, че справедливата среда изисква равни условия. Край на левите икономически политики по държавна помощ за бизнес. Добре, вие казвате обаче какво ще направите. Ще сложите край на левите политики. Това. Да, кои са обаче десните, ето с сега, които... Ето сега обяснявам. Края на всичко това означава смислена, разумна икономическа среда. Ние като общество, като данъкоплатци, не дължим на някой бизнес да го издържаме. Успешният бизнес се самоиздържа и генерира печалба. Неуспешният бизнес фалира. Социалните помощи за социално слабите. Лукойл не е най-социално слабия, за да може да прави бизнес с парите от нашите помощи като данъци. Втори приоритет. Край на левите енергийни политики. Смисъла на добрата енергийна политика, господин Йочев, е да има ефтина, изобилна и сигурна енергия. Всяка политика, която не води до това, е лоша политика. Дясното управление търси такава политика, левите управления се занимават с геополитика, с екология и с нещо друго. Не с цената на енергията, която води до унищожение на производството. Българските леви управления направиха така, че имаме едностранна външна зависимост за енергоисточниците, имаме въглеродни данъци, които унищожават производството, като води до 10-кратно увеличение на цените на енергията, имаме отказ от използване на собствените си енергийни източници. Код в управление значи недопускане на какъвто и да било едностранен енергиен монопол, независимо от източника Русия, Америка или българската олигархия. Мораториум върху въглеродните квоти и върху въглеродните данъци, които водят до оскъпена енергия и унищожаване на производството и развитие на собствените енергийни източници. Важен въпрос, който също трябва да ви позиционира. Разбрахме къде сте по тези икономически и финансови теми. България в еврозоната. Трябва ли страната ни сега да полага усилия и да бърза за първа възможна дата или да успее първо да се справи с икономическите предизвикателства и тогава да се присъедини към банковия съюз? Директният отговор, България трябва да бъде в еврозоната максимално бързо. Но нека да кажем следното. Слушам дебата на политическите партии, където те обясняват, че еврозоната е цел. Шенген е цел. Господин Йочев, хора, това е средство. Да имаме висок дефицит или да нямаме висок дефицит, да имаме висока или малка инфлация, това е разказа, ще ни се обесценяват ли нашите пари или не. А не дали ще изпълниме критерии за еврозоната. За това не трябва да имаме инфлация, за да не са обесценени парите. Ни еврозоната е следствие от това. За това простичкия разказ, аз и за това говоря по-дълго, но не мога да издекламирам като вас еврозоната, като колегите преди мен, еврозоната, Шенген и борбата за мир и да се усмихна. Това са големи и тежки въпроси за промяна на политиката от ляво в дясно. И трети проблем, защото писахте за три. Гаранция за ефективност, държавна гаранция за ефективност на публичната ни среда. Образование, здравеопазване и сигурност. Две конкретни неща. Инфраструктура на болниците и поддържане единствено на болници, които отговарят на нуждата на пациентите, а не на търговските си причини. Защото, знаете ли, COVID-епидемията ни раздели за много неща. Но, вероятно, всички трябва да се обединим около това, че там лъсна факта, че срещу нуждата на пациентите останаха малко болници, малко лекари. Другите се скриха. Защото в нуждата няма икономическа печалба. Какво означава това, което обаче, казвам, че не одобрявате начина, по който функционират една част от частните... Не одобрявам начина, по който е структурирана системата, не одобрявам начина, по който се харчат нашите пари, не предвидени за това да покриват нашата нужда в тези субекти, които са срещу това 24/7, а по някакви други причини. Отново казвам, когато една болница, едно лечебно заведение, един лекар го няма, когато ние имаме нужда, не би трябвало да го има и когато се получават нашите публични средства за здраве. И втория приоритет – образованието. До този момент и в момента образованието е право. Хайде да го направим задължение. Защото необразованият човек е в тежести на себе си и на обществото. Това обикновено е потенциалният ползвател на социални помощи и стандартният избирател на левицата. Основното образование трябва да стане задължително. И то с цената на отказ от социални помощи за семействата на децата, които не привеждат това задължение в действие, защото ние сме гарантирали средата, безплатните учебници, безплатната храна и безплатния транспорт. Образование, което освен да ги учи за това, че е хубаво да си разделяме буклука разделно,
и на ценностите, в които са ни направили българи, християнските и семейните ценности. Господин Москов... Това е различна социална среда. Това е България освободена от икономическия натиск на червената олигархия. България със свободна икономическа инициатива, България стъпила на ценност. Така, дясна България. Помогнахте ми много. Вашето позициониране е ясно, нали, консервативно, дясно. Това е пределно ясно и в вашите послания, и във всичко, което правите до момента. С кого обаче бихте могли да бъдете в коалиция? Социологията е категорична. Една партия няма да има самостоятелно мнозинство. Ако прекрачите прага от 4% и сте в следващото народно събрание, с кого намирате общи идеи, общи приоритети? Нека да не ви звучи протоколно, но искреният отговор е с всеки, който загърби лявата лъжа, която шества в момента и застане зад изпълнение на тези неща, защото това са тежки, трудни, непопулярни мерки, които трябва да бъдат свършени срещу натиск, срещу олигархия, срещу пари, срещу медийно влияние. Но това е единствения път към богато, стабилно и спокойно общество. Защото лявото е бедност и равенство в мизерията, дясното е просперитет. И знаете ли, като говорим за какви ще са резултатите, какво казва социологията, тая битка между тези два гиганта, лявоцентристкото ПП и сателитите му, и дясноцентристкия ГЕРБ и сателитите му, тя като че ли вече става интересна само за едни твърди ядра. Защото хората знаят, че битката да си първи не е битка да можеш първи да управляваш, а битка да можеш първи да кажеш защо другия е виновен, че няма да има управление. Ако продължим да правим същото, защото този разговор за лявото, за левите приоритети, които ПП изтъква в програмата си, те бяха направени реално за българското законодателство в социалистическо съревнование с ГЕРБ и за увеличение на заплати по административен път и за помощи за бизнес и за всичко останало. От това трябва да се излезе, защото на лявата държава контрапункта ни е ГЕРБ, защото ГЕРБ може да бъде всичко. Не е проблема Борисовата държава. Няма такава държава. Борисов и ГЕРБ бяха поредните, които просто бяха повикани на сцената да се справят с посткомунистическата олигархия, но успяха и се превърнаха. Вие го разказвате, сякаш не сте били част от управление. Аз съм бил и съм правил нещата, които съм правил и съм ги защитавал във вашето студио. Казвам, че ГЕРБ не се справи с задачата да ликвидира хватката на посткомунистическата олигархия. Няколко стана важни неща, господин Москов, важно е да ги изчистим след дни. Вашата партия стана 4 години, нали? Така не бъркам. 2019 март месец. Така ли минава времето? Така е. Защо продължавате да участвате в избори при положение, че не успявате да прескочите до момента бариерата от 4%? Вашата лична мотивация? Оставете моята лична мотивация. Ще кажа следното. Вие чухте приоритетите на КОТ, зададени по начина, ако КОТ управлява и е първо политическа сила. Може ли на въпрос, може би не е културно госта да задава на журналиста. Вие чули ли сте от друга политическа партия тези приоритети, които издава КОТ, защото всеки ден имате гост? Ние продължаваме да имаме, така че не се знае. До сега не сте чули, нали? Ето за това КОТ участва на тези избори, защото смисъла на дясното, на свободата, на индивидуалната икономическа инициатива, на правилата, на сигурността, на българската национална независимост трябва да бъдат защитени систематично. Добре, благодаря ви. И бъдещето е на ясно мнозинство, не на математическо мнозинство. Благодаря ви. Петър Москов, гост на тази сутрин в рамките на предизборните участия и кампанията, която продължава. Изборите са на 2 април. Сега е време за новините в 8 и Виктория Готева. Добро утро! Започват новините в 8. Очаква се днес Финансовото министерство да оповести съдържанието на пакета промени на данъчните закони, които трябва да влязат в сила, ако бъде прият проектобюджетът на Финансовото министерство. Предвидено е увеличение на тол таксите, както и увеличение на акциза за електронните цигари. Да се регламентира ДДС при рисковите стоки и да се приемат разходи за увеличение на командировъчните разходи. Предложенията вече предизвикаха недоволство от страна на някои бизнеси. Служителите на Комисията за защита на потребителите излизат на стачка днес. Тя ще бъде едночасова и предупредителна. Организирана е от Синдиката на административните служители Подкрепа. Причината – искане за увеличение на работните заплати в системата с 60%. Като увеличението да влезе в сила с задна дата – 1 януари. Сред мотивите на протестиращите са, че във времена на огромна инфлация, спекула и необосновано повишение на цените – работата им се увеличила многократно.
как ще работи програмата за компютърна обработка на данните от гласуването на 2 април. Това ще демонстрира информационно обслужване днес. А иначе има два вида хартиени бюлетини – за гласуване в страната и за гласуване в чужбина. Разликата е, че зад граница избирателите не могат да посочват преференции за определен кандидат за депутат. А от Централната избирателна комисия вчера уведомиха, че са установили нарушения на добрите нрави в предизборната кампания и призоваха за спазване на правилата. Хиляди хора излязоха на протест в Париж с нощи, след като френското правителство прокара спорната пенсионна реформа. Законът предвижда повишаване на пенсионната възраст от 62 на 64 години, а това не се одобрява от голяма част от французите. Затова те излязоха на протести вече месеци наред. Поради несигурността дали текстът ще получи одобрение в долната камера на Националното събрание, правителството прибегна до конституционно правомощие да заобиколи законодателите. Това означава, че решението е прието на практика без гласуване. Налагането на реформата обаче ще стане факт, след като мине вотът на недоверие към кабинета, който ще поискат лявата партия и крайната десница на Люпен. Стачките нарушиха работата в много сектори, а Париж и други големи градове затънаха в боклуци заради протеста в чистотата. Плувен басейн увисна над пропаст в Калифорния заради свлачище. Застрашени са къщите в прочутия квартал на богатите Оринч Каунти. Плувният басейн в задния двор на един от имотите в района буквално увисва над пропаста. Местните жители разказват, че се е чул силен тътен като от земетресение. Обявено е извънредно положение в 43 от 58-те окръга на Калифорния заради топящите се снегове и проливните дъждове. Синоптиците предупредиха за възможни нови валежи през следващата седмица. А дали ще има валежи и у нас, следва прогнозата за времето с Натали Трифонова. Останете с нас. Добро утро! Валежите спряха и през деня облачността постепенно ще намалява. Тази сутрин температурите в страната са от 0 до 5 градуса. В София в този час е около 1 градус. Ще продължи да духа умерен североизточен вятър днес. В източна България ще бъде и временно силен, но въпреки това дневните стойности ще бъдат малко по-високи от вчерашните. Между 7 и 12 градуса очакваме след обед. В София максимална температура около 7 градуса. В планините до обяд ще бъде предимно облачно и на отделни места ще превалява сняг. След обед облачността ще намалее. Вятърът в планината ще бъде до умерен от северо-исток. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около и малко над нулата. На 2000 метра около минус 5 градуса. През почивните дни в Западна България ще бъде предимно слънчево, на изток ще се задържи облачно и на отделни места е възможно да има съвсем слаби превалявания от дъжд. Сутрешните температури ще бъдат предимно между 0 и 5 градуса, дневните стойности обаче ще се повишат малко и ще са предимно между 10 и 15 градуса. През новата седмица затоплянето ще продължи. В понеделник и вторник ще има променлива облачност. В сряда обаче ще се радваме на много слънце. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Един доклад на Финансовото министерство предизвика сериозни размисли в цялото общество и съвсем естествено в политическите партии. Трябва ли държавата да стяга коланите и минава ли всичко това през корекция и коригиране на данъчната политика? Коментари сега по темата в студиото на тази сутрин с Ричард Алибегов от Българска асоциация на заведенията, Любослав Костов, главен икономист на КНСБ и Йордан Арабаджев, изпълнителен директор на Съюза на международните превозвачи. Добро утро, господа. Добро утро. Поред на номерата, господин Алибего, ще поскъпнат ли цените в заведенията, ако се върне 20% ДДС? Вижте, в последните 3 години стана модерно, че когато се появи някаква криза в страната и започваме веднага с нашия бранш, с ресторантьорския бранш. Сега изказването на министър Велкова доста се е сериозно
И следващото изречение да почнем, че трябва да се дигне ДДС на ресторанти и фитнес и прави цялото изказване крайно несериозно. Защо? Тъй като ние сме около 200 милиона или малко над 200 милиона е разликата в ДДС, в това, което остава в бизнеса, в нашия бранш и в фитнеса, на фона на над 5 милиарда дупка, която е в бюджета, едва ли това е главният проблем на финансовото министерство. Въпросът е дали до момента обаче диференцираната ставка помага на някого, на кого, на вас ли помага или на потребителите? Това е икономическа мярка, това е икономическа мярка и тя помага изцяло на бизнеса. А не е ли и временна? Тя помага. Временна е само в България. В цяла Европа хотелиерство и ресторантьорство върви ръка за ръка. В цяла Европа, почти цяла Европа казвам, защото има 3-4 страни, които не е така. Хотелиерство и ресторантьорство с по-ниска ставка от ставката в страната. За нормалната ставка за страната. И това е окей, и това не е някакъв проблем. Да чуем синдикатите какво мислят. Господин Костов, работи ли тази диференцирана ставка, когато говорим за храните в заведенията, ресторантите и за туристическия сектор, тъй като и там има? Вие знаете, че нашата позиция винаги е била, че сме против диференцирането на ставката на ДДС, а сме за намаление на общата такава. Обяснявали сме го много пъти от гледна точка на ценообразуването по цялата верига на доставка. Господин Алибегов е прав. На фона на дефицита в момента това са около 200-250 милиона и аз тук искам да кажа нещо много важно. В доклада на финансовата министърка в Министерски съвет, понеже документите са публични, има стенограми кой какво е говорил, там никъде не се казва, че ще идва Международния валутен фонд или че ще фалира държавата. Казва се, че трябва да има по-строга фискална консолидация от тази, която правихме до момента, за да спазиме 3% референтна стойност по пакта за стабилност и растеж. Дефицит от 3%. Всъщност, в момента от 19 страни членки в еврозоната, над 10 не спазват този критерий и си заложили за тази година дефицити по-големи от 3%. И тук основният въпрос е, може би, защо се опитваме да бъдем по-големи католици от папата и от тези, които са писали правилата, и те самите не ги спазват. Пък ние искаме да ги спазваме. Да, естествено, трябва да има фискална консолидация. Но когато в момента базисните допускания, без никакви политики, говорят за 6 и 7 дефицит, трябва да се опитаме да го намалим, но толкова, доколкото е приемливо и за бизнеса, и за домакинствата, за да има адекватна политика и по доходите, инвестиционна политика, която да стимулира растежа. Не може да преследваме числови индикатори, без да мислиме до какво това ще доведе в икономическа конюнктура, няма да има конвергенция към нищо. Така, ще правим разчети малко. По-късно казахте 200-250 милиона от заведенията, ако се върне 20% от ДДС. Ако сметнем тол таксите, ако се вдигнат тол таксите, господин Арабаджиев, това колко ще донесе в бюджета и ще можем ли да се вместим в тези 3%? Ние сме свикнали винаги да бъдем на първо място, когато се заговори за увеличение на каквото и да било. Конкуренция между вас и заведенията. И най-вече за тол таксите. Това, което видяхме, че се постигна последните месеци, след като не се увеличиха тол таксите и след като се стабилизираха цените на горивата, виждаме, че инфлацията започна да се успокоява. От тук насетне трябва да е ясно на всички, че когато се увеличат тол таксите, тази цена ще бъде платена от всички български граждани. Обяснете как обаче ще стане това сега? Това ще стане, защото поскъпват продуктите ли, които са свързани с транспорт? Всяка една транспортна услуга ще включва и разхода за тол такси. Съответно, този разход ще се калкулира в цената на всяка една стока, която се превозва с камион. И оттам насетне крайната цена я плаща потребителя. Аз тук искам да кажа обаче нещо много важно. Ние с служебното правителство последните месеци говориме как трябва да се защити вътрешния пазар. Тези, които работят на българския пазар, и за това сме внесли предложения за отстъпки за тези, които работят в България. За да може този финансов удар, който би последвал, ако се увеличат тол таксите, да бъде поет повече от международния трафик, независимо дали български или чуждестранен, но тези, които работят на вътрешния пазар, да бъдат по-облегчени. Господин Алибегов, защо винаги, когато се предвижда някаква корекция, връщане на старите правила или старото положение, вие заговаряте за фалити? Толкова ли чак е крехък българския бизнес, ресторантьорски, хотелиерски, туристическия бизнес? Има ли действително много компании, които спряха да работят заради грешни мерки на държавата през последните години? Аз бих погледнал по друг начин. Това беше изключително стабилен бизнес. Бизнес, който предпочитаха много млади хора да работят в него преди 2020 година. А сега? Това, което ни се случи с COVID, което аз не съм мислил, че някога може да ни се случи въобще, някак си изпускаме това, че повече от 9 месеца за 2 години ние бяхме затворени, бяхме забранени да работим въобще. Мисля, това е огромен финансов удар, който
След края на COVID-кризата Европейската комисия каза, ако сега нататък вече няма кризи, до 2025-2026 ще се възстанови туризма. Две седмици по-късно започна войната в Украина. И инфлационните процеси, и поскъпването. Ние се опитваме по всякакъв начин да задържим и хората, които работят при нас, и тези, които успяха да преминат през тези 2-3 години, които бяха изключително тежки. Имаше много фалити. Предполагам, ще предстоят такива. Дали фалити или хората просто вече се отказват от този бизнес, тъй като не им излиза сметката. В момента, спрямо 2019, имаме 3 пъти по-високи разходи за всичко. Доставчиците през месец дигат цените. Поради доставките, поради... Но и крайните транспорта. Цени се промениха. Да, крайните цени се промениха. За съжаление, трябва да ги вдигаме, с което обаче от друга страна намалява и потреблението. Тъй като хората нямат повече пари в джоба. И друго нещо само да кажем за 10. Не всичко, което е намалено, е винаги лошо. Трябва да се направи един анализ, който ние ще направим. Имаме по-голяма събираемост, имаме изсветляване на сектора за последните 3 години. Другото, което е 2020 година, с приемането на ниската ДДС ставка, ние се ангажирахме и това влезе в сила минималния осигурителен доход да стане 800 лева в нашия бранш. Тогава беше 640 за държавата минимален осигурителен доход. И това го поддържате абсолютно всички. Ето, това си е в закон, смисъл. Няма как да не го поддържате. Господин Костов, сега говори ли се обаче за замразяване на доходите, ако държавата ще спазва една по-строга, по-стриктна финансова политика от тук нататък, и това е препоръката на служебния кабинет, това означава ли замразяване на доходите? Ето, в техния бранш са направили 800 лева минималната заплата, само че за другите. Потреблението наистина намалява четвърто тримесечие на миналата година, и това е резултат от замразяването на тази политика по доходите и недофинансирането на много сектори. И вдигането на цените, разбира се. И тук ще дам само един пример. С 26 милиарда нарасна БВП по номинал миналата година заради високата инфлация, от които бяха събрани около 10 милиарда допълнителни приходи. Може би ако са събрани 10 милиарда допълнителни приходи, на хората в напряг им се дигна заплата, защото са свършили работа. Ама не им се много вдигна. Това към министър на финансите. От тези 10 милиарда приходи, около 800 милиона отидоха за ръст на заплатите на хората в обществения сектор. Тук визирам учители, здравни работници, културни институти. Така че като говорим за обществения сектор, говорим за цялата социална инфраструктура на икономиката, която изостана назад като дял от БВП, като разходи по функции. И в момента има да наваксаме, да връщаме там, където бяхме преди година, преди две години. България с най-ниския дълг като специален брутен вътрешен продукт в целия Европейски съюз, заедно с още една държава, мисля, че беше Естония. Това каза и вицепремиерът. Няма как да фалираме, да? Като сме с най-ниския дълг. Това се опитвам да кажа. И тук нещо много важно. Нито сме видяли макрорамка, нито сме видяли фискална рамка или бюджет, но колкото знаем и самите данъци, които сега обсъждаме тук с колегите днес, предстоят да излязат като законопроект. Така че ние в момента обсъждаме неща, които не сме видяли разписани. Това е много важно да се каже, тъй като се изговориха много глупости последните два дена на фона и на предизборната кампания. Държавата няма да фалира. Много сме далеч от това. Въпрос на приоритета и да не следваме фискална дисциплина отново за сметка на това да няма ускорено нарастване на доходите, тъй като е нормално да се стремим към една такава по-висока и ускорена конвергенция към другите страни и народи. Преди да попаднем обаче в тази ситуация, пак прогнозите и този доклад на Министерството на финансите, имаше опити тол таксите да се вдигнат, господин Арабаджиев. Питам ви директно, вие не се ли опитвате да отложите неизбежното? Същото това служебно правителство отложи вдигането на тол таксите с половин година, нали така, точно, до средата на тази година. Тоест, няма ли в един момент това така или иначе да се случи? Ние по принцип винаги сме казвали, че тол таксите са най-справедливия начин за събиране на средства. Но в България самата система е сбъркана. Ние въведохме тол такси върху второстепенната пътна мрежа, по която оперира изключително вътрешния транспорт. Този, който снабдява българските населени места. А какво транзитния, международните, онези, които минават през България, не плащат? Те достатъчно. Те плащат, но недостатъчно. Вижте, например, една Сърбия, която построи значителни километри магистрали. Там какво се случва? Там плащат всички. Не може леки автомобил, който минава 50 или 100 хиляди километра на година, да плаща 87 лева винетка, а ние да говорим, че само товарния трафик трябва да плаща цялата тази цена. Ясно е, че тол таксите ще се вдигнат и служебното правителство, наистина следвайки политиката за намаляване на инфлацията, задържа тол таксите. Но така или иначе на нас този разговор ни предстои и ние очакваме да чуем най-вече Министерството на регионалното развитие и Министерството на транспорта какво мислят и по какъв начин ще се търсят тези механизми, че
транспорта, който работи в България, трябва да бъде с приоритет и облекчен. Преди да продължим разговор, ви предлагам да чуем пък вчерашното изказване на Росица Велкова. След като се появи доклада, там сякаш имаше така леко охлаждане на страстите. Нека да чуем министърът на финансите сега. Към момента държавата е стабилна и не може да се говори, че в момента държавата е пред фалит. Този лош сценарий би могъл да се реализира, ако за 4 годишния период, за който представяме средносрочната бюджетна прогноза, се планира по действащото законодателство в приходната и разходната част, където дефицита се движи между 6 и 7%. Така, ето чухте Росица Велкова. Сега, вие планирате ли нещо от тук нататък, за да имате ясни искания, за да имате някаква добра комуникация в момента с служебния кабинет, може би в скоро време и с редовен такъв? Вижте, ние в момента няма каква комуникация да имаме с служебния кабинет, тъй като в нашия случай, сега не знам как е при колегите, но в нашия случай решенията, които трябва да се вземат, те ще минат през зала. Те ще минат през бюджетна комисия, така че ние сме в изчаквателна позиция. Нека, както каза господин Костов, ние си говорим за нещо, което не сме видяли. Нека да излезат днеска разписани, нека там пише, че се спира подкрепата за електроенергията. Нека да видим дали основният проблем в държавата, отново казваме ДДС-то на фитнесите и ресторантите. Нека да видим този данък свръхпечалба, ще бъде ли описан по този начин. И какво е предвидило още ми Министерство на финансите. И дай Боже най-важното, след изборите да имаме редовен кабинет, ние от наша страна да имаме министър на туризма, към който да се обърнем и да задвижиме цялото колело. И мисля, че всяка асоциация във всеки бранш ще си отстоява нейното, като пак казвам, не е въпроса да се взима само от държавата. Аз мисля, че ние сме дали достатъчно. И тук е въпросът да се направят ни изчисления. Ето, примерно, ваша намалена ставка, как се отразява на събираемостта? Има ли ползи държавата от тази намалена ставка? Има ли държавата ползи от намалената ставка на фитнесите? Сега, фитнеса и здравословното хранение, начин на живот се дотира във всяка европейска страна. В България няма абсолютно никаква дотация за това нещо. Това има единствената дотация, това е 9%. Така че трябва след да се направят малко анализи и да се види реално помага ли тази политика на държавата или толкова много пречи това да валено ДДС. Това е разумният по път, ако има действително добър диалог. Вие обаче от КНСБ, вашия вице-президент, заявява, че имате стачна готовност. Кога? При каква ситуация ще излезете да стачкувате? Ние сме в протестна кампания от септември миналата година. Аз се надявам да има и парламент и редовен кабинет, пред когото да дебатираме за нашите искания. Политика по доходите няма. Всъщност няма и тя се прави на парче от година и половина и масово се получава противопоставяне на едни и същи хора с една и съща професия, на една и съща длъжност, но в две различни агенции, например. Защото в едната има с 10% ръст на заплата, в другата няма. И пак тук ще дам пример. Ако безработицата рекордно ниска, каквато е за изминалата година, хората в агенцията по заетостта не трябва ли да им вдигнем заплатата? Явно са си свършили работата, хората по бюрата по труда и така нататък. Тук ключовете, според мен, не е важно дали е 3%, дали е 3% и половина или 4% дефицита. Ключовето е дали сме подпомогнали всички групи от обществото по адекватен начин, който да стимулира и потреблението и растежа. Това е ключовото, а не просто да спазваме някакви числови стойности, които са и на всичкото отгоре в дерогация в момента. България няма как да изпадне в процедура по свръхдефицит, тук искам да го кажа, независимо колко ни е дефицита тази година, а от следващата най-вероятно ще има на фона на международните дебати, които се случват и корекция в самия пакт за стабилност и растеж. Така че по-лекичко, по-спокойно, няма никакъв проблем, няма драма. Въпрос на разговори, както каза господин Алибегов, да сметнаме данък свръхпечалба, например, доколкото разбрах, той ще бъде еднократен само за второто полугодие и ще бъде функция от това дали има свръхпечалба. Нека видим първо да направим анализ. Ако няма свръхпечалба в бизнеса, очевидно няма да има данък, но ако има, ще има. Това са естествени процеси. Така, кажете ни вие само, тъй като е хубаво да сме конкретни. Ако обаче някои от прогнозите се сбъднат и трябва да предприемем толкова стриктни и строги мерки, колко ще поскъпне транспорт и съответно стоките според вас? Ние правихме анализ миналата година. Очакваме, че ако се увеличат тол таксите така, както е предвидено, 3 стотинки за един хляб ще бъде калкулирано във всеки един хляб, който се произвежда. Хлябът поскъпва с 3 стотинки. Да. Господин Алибегов, при вас как стоят нещата в числово изражение? Ако се върне старото ДДС, направихте ли си сметката? Не сме правили тази сметка, тъй като аз пак казвам, не мисля, че това е възможно на този етап. Ако се махне компенсацията за електроенергията и се върне ДДС-то обратно, ние в момента сме на 3 пъти по-висока сметка за ток спрямо 2019 година.
ако след компенсация, ако се махне тази компенсация и се върне ставката обратно на ДДС, мисля, че няма да имате повече проблеми с ресторантьорския бранш. Просто няма да го има ли? Мисля, че доста голяма част от него няма да го има, защото тогава трябва да има едни цени, които тук цените ще изпреварят доходите. Ако няма да могат да се дигнат толкова бързо доходите, че да се дигнат цените на нива... Те ги изпреварват от година и половина, за съжаление. Да. И тук искам само да кажа, понеже питахте, КНСБ няма да прави протести. Искам да го заявя категорично. КНСБ ще прави стачки. Да, аз това казах, стачна готовност. Стачка. Не протести, да. Никакви протести. До сега бяха протести, кампании по места, по региони, конкретни секторни искания. Не. От тук натам, ако не ни чуват, много време мина, напрежението е огромно. Даже ние самите се опитваме да удържаме нашите хора. А може ли да се случи някаква кардинална промяна, питам ви абсолютно директно, ако караме с стария си бюджет от миналата година? Не. Виждаме колко динамично се променят нещата. Това не може да бъде. Това не трябва да остане. Ако помните какво искахме миналата есен, да се внесе законопроект за бюджет 2023. Втора поредна година, бюджетната година не съвпада с календарната. Ще изкараме почти половин година с стария бюджет, защото докато бъде внесен новия, докато бъде гласуван... Тази година, всъщност, половин година. Миналата 3 месеца. Ако ще сме в предизборна кампания и следващите 8 месеца до местния вод, не знам вече кое е по-добре. Тук вече политиците са виновни, тъй като те са искали държавници за тази работа. Не просто да се явяваш на избори. Трябва държавници, които да излязат с авторитета си и да поемат отговорност за това, защо няма кабинет 5 поредни пъти. Искате ли да видим сега и пулса на обществото и нашите зрители? Системата ни холър днес е точно по тази тема. Ако има промяна в данъчната политика, дали това ще се отрази? Нека да видим сега и резултатите в този час. Може да ги коментираме с вас. Ето, одобрявате ли предложението на правителството за данъчни промени за бизнеса? 57,8%. Одобряват повече от половината, от включилите се 34% не одобряват. Изненадват. Става да видим какви са данъчните промени. Да. Да. Първо да видим какви са промените, второ на чуж гръб и стото яги са малко. Тези 57% дали ще одобрят това, което ще доведат тези данъчни промени? Това са точно промените, които коментирахме. ДДС и стол такси. Едно е да кажеш, да, нека дигнат на бизнеса тези ресторантьори. Това е по времето на COVID да го слушам. Ние сме затворени, ограничени, не може да работим. Хората така, браво, браво. Така трябва. Така че тези 57% е хубаво да видим ли си дават сметка какво ще доведе това за хората. Защото ако няма компенсация за електроенергия, ако се дигнат тол таксите, дигне се ДДС ставката, оставете нашето ДДС, което явно не е толкова важно. Но с компенсациите за електроенергията и тол таксите ще се отрази на всички сектори. А не са ли ви пълни ресторантите? Поне моите наблюдения е, че ресторантите сега са пълни, пък вие за фалити говорите. Става дума за потребление, както с господин Костов казва. Ресторантите са пълни, пълни са определен часови пояс, но потреблението е доста далече спрямо, даже спрямо миналата година, а спрямо 2019 са 40% разлика. Напрегнати са разходите, напрегнати ще бъдат и приходите. Всички трябва да се приготвим за повишена събираемост. По линия на какви данъци, те първо предстои да го обсъдим, но трябва да се приготвим. И бизнесът трябва да е готов за това да направи компромис и стъпка назад, включително и всички други икономически субекти. Има ли компромис за вас, господин Арабаджиев, за да завършим разговор? Ние считаме, че чрез диалог могат да се постигат много неща. Важно е обаче да има предвидимост за бизнеса. Да има ясен хоризонт, кога, какво ще се случва, в каква степен. Финална дума от Ричард Талибов. И още нещо да кажа. А това, което, защото го обсъждахме с колеги в бизнеса, значи 2 години ние гледаме предизборна кампания в парламента като цяло. През цялото време. И едно наддаване. Аз ще дам това, аз ще дам повече, аз ще дам повече. И сега в един момент, 2 години по-късно, излиза министър на финансите и казваме, да, много разходи, бизнеса сега ще оправи сметката. Защото горе-долу така излиза. Ние в частния сектор, като правим някакви инвестиции, трябва да дам 100 лева някъде, аз първо гледам откъде ще влезат тези 100 лева, за да ги изхарча. А тук малко се обръщаме в последните 2 години, харчим и не знаем откъде ще дойдат парите. Благодаря ви. Ще харчи ли България пък за отбрана и как ще подсили сигурността в Черно море на фона на инцидента там с американски разузнавателен дрон и руски самолети Су-27? Очаквайте разговора ни с генерал Константин Попов след минути в нашото студио. Останете с нас.